Това е православна икона на Свети Петър. Свети Петър е един от най-почитаните апостоли в християнството и се смята за символ на вяра, сила, покаяние и духовна закрила. В иконографията често е изобразяван с ключове символ на духовната власт и Царството небесно. Тази икона е 3D принтирана и ръчно оцветена с техника сухочетка, златисто, сребристо и медно. Черната основа остава в дълбочината на релефа, а металните акценти подчертават лицето, ореола, одеждите, ключа, книгата и декоративната рамка. Размерите са 150, 103, 42 мм, тежи около 114 грама. Може да стои права, може да бъде закачена и на стена. Ръчно оцветена. Подходяща е за дом, офис, молитвен къп, домашен иконостас или подарък за близък човек. Цената е само 9 евро. Ако някой желае, може да ми пише.